Свети мъченик Савин. Свети Савин бил родом от египетския град Хермопол, на който бил старейшина. Във времето на Диоклетиановото гонение против християните, той се оттеглил край едно далечно село с много други християни и се затворил в една колиба, където прекарвал в пост и молитва. Но един просяк, комуто Савин бил сторил голямо добро, го издал на властта. Както Юда предал Христа, така и този бедняк за две жълтици издал своя благодетел. Савин и шестима още християни били хванати от царските войници и отведени на съд. След големи мъки Савин бил хвърлен в река Нил, където и предал Богу душата си в 299 година.